Става печаги. Днеска видеото е свързано с така всеобичният сняг. Искам сега преди да почна да ви благодаря сърдечно за това, което ме информирахте, че днеска е валял сняг. Наистина ви благодаря много. Направо спасихте ме. Благодарение на вашите 1000 статуси валя сняг на трупа, т.н. Разбрах, че днеска е валял сняг. Наистина благодаря ви. Вкъщи нямаме прозорци, нямам тераса и не мога да видя. И така. Вече ще ви използвам като метеорологична станция. Предния път, като имаше земетресение, пак така направихте и ме спасихте. Хубаво, че излязох навънка преди да започне земетресението. Мерси много. Вие сте наистина много добри метеоролози, ще станете. Нещо като Емо Чолаков. И искам да ви дам едно послание така да го кажете на всички. Който иска сняг, да си го начука отзад. Решли сега, това е за вас. Мерси много, че ме информирахте.